Здравейте, аз съм Just Do It Please и аз днес съм салфетками, защото правим Bean Boozled чаленджи. Добре, няма да се правя само. Така, добре, ще започваме. Да? Имаме салфетки, добре, имаме вода, не, нямаме вода. Ми ще повръщаме и така, добре. Вземаме ли? Да, това окосена трева или лимон. Лимон, да. Ти си взел, добре. Алуе! Окосена трева. Да. Не толкова зле. Пази салфетките за повърнята. Да ще плюя. Тука. На мен ми е сладичка Да, тревата. ти е сладка. Абе, сега сам към теб, Пено. И аз държа камерата. Добре, телефонто. Камера голяма. Ай, Не, следващото. ако гледате моя канал и го следите, ще видите камерата. Камерата, която... сега си имаме на iPhone 5S, аз имах на 6S. 5 обърка се. Аз имам на 6S. Добре, Бях взел айде iPhone. сега. Да. Айде, взимаме. Кое? Искам това. Просто искам това. Или куческа храна, или Или цветна пудинг. праска. Или пудинг. Да. Майко. Не. Няма да го бета. Не се маха от вилката. Ще да се махне от зъбите, бе. Остава, бе. Колко малка кутия, ето вижда колко много има. Даже повече бяха, но ние преди това правахме. Да. Сега. Айде, камера нагоре, моля, така. Взимаме следващото. Кое? Той? Дай той, искам той. Аре, тя бери. Това е жълто всъщност. Това не е бяло. Това е жълто. Това е жълто. Това е бяло. Добре, взимаме и тия белите, кокос или мокри картички. Да. Али го. Аз не мога пак да разбера, майче ми е кокос. Да, кокос. Гадно. Той драйва. Драйва. Дай. Сега Митко идва тук, взима бомбони и вика, кой е това? Добре, моля за засада. И, добре. Ау, добре. Така. Снимка на бомбонче. И на Топси, което стадия правихме преди малко видео. Който пише на обратно. Разбира се. Който служи за подлъжка. Фак, не. И така. Да, той се върна. Минавай. Повръщат малко. Минавай, Пено. Без много лошо. Да. Да. Ай, знае си, че това ще стане. Дръж го изрежем. Дръж камерата, не. Да. Трябва да бъде оригинално видео. Сега, дръж. Да. Дръж. Ние сме мъже, да. Добре, ще държа камерата. И направо да свършва видеото тук. Не, искам от тия зелените. Тия. Окосена трева или... Не, това е друго. Това е праскова или сопол. Приготвям се това също. Не, fuck it, no. Пак ще ти да драйвам. Аз имам хартия. Пак казвам, че съм хартия мен. И добре, той докато драйв, аз може да приключа видеото. Или пък да го изчакам, но той реши изчакам. Та, да. Истинското ми име е Дани, да знаете. Да, а сега не си... Бат Георги. Аз съм Алфа Гейминг, т.е. Бат Георги, Бат Чочи и ай чао. И чао.